здравейте, скъпи приятели на фолклора и честита да ни е новата 2019 година. В началото на предаването искам да ви поднеса моите, а и на целия екип, най-искрени пожелания за здраве и благоденствие. Нека да е успешна новата година. Нека всеки нейн миг да е изпълнен със щастие и късмет. Да има мир и сговор в човешките отношения. А ние от Балкан Фолк ви обещаваме да ви показваме всичко най-интересно от българския и от световния музикален фолклор. Нека сега да видим съвсем накратко какво сме подготвили за днешната ни среща. Днес в Балкан Фолк ще започнем с песните на групата за изворен песенен фолклор от село Смилян. След това ще слушаме изпълнение на фолклорните групи към Народно читалище Просвета от село Баня, община Разлог. Финалната част на Балкан Фолк и днес ще отделим за класацията Песен на месеца. Добихте представа как ще изглежда днешния брой на Балкан Фолк. Сега започваме с обещаните изпълнения в техния ред. Първо ще слушаме групата за изворен песенен фолклор от смолянското село Смилян. Изпълнителите взеха участие в 7-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и от музикалния форум те спечелиха златен медал, бяха номинирани и за голямата награда на шампионата. Честито им казваме и поздравяваме за успешната работа техният художествен ръководител Марияна Евтимова, както и гайдаря Илия Учиков. Нека да се насладим на родопския фолклор в началото на 2019-та. Какъв е репертуара на състава? Репертуара е изцяло автентичен, родопски песни. И групата се развива добре, мога да кажа. Какви други участия са имали? Ами това им е първото участие на групата, докато нали, нашата солистка Марияна Евтимова, тя е вече известна и лауреат и победител в много такива ваши фестивали. Как се постига това качество на изпълнение? Ами с много труд и репетиции. Всички родопчанки ли могат да пеят? Всички. Еми не всички. Да.
Например, не мога, така че... Тези песни, които чухме, точно цяло смилян ли са или от региона, от областта? От областта. Това са си песни характерни за средните Родопи. А смилян се намира в тази област. Чисто музикално трябва и музика, и глас трябва да върви едновременно, да няма разминаване. Тона на гаята с тона на хора също трябва да бъде еднакъв. Еднакво започване, еднакво спиране. Като ритъм трябва да бъде всичко еднакво, за да звучи добре. Благодаря ви за това интервю. Пожелавам ви да имате един прекрасен ден тук в град Хисар. Преди да се разделим, ще ви помоля за впечатление от шампионата. Как го видяхте вие? Как го почувствахте? Ами аз бях много развълнувана, защото не можеш да видиш групата, нали, на твоето село на сцената и, да, без да се развълнуваш. И което беше най-ценното, тя завладя сърцата на всички в залата, даже дечицата пляскаха там, в ритъма на гайдата. Мисля, че организацията беше на много високо ниво, макар че за много кратко време бяхме вътре, нали, докато протече нашето участие, но поздравления за организаторите. Да!
следващите минути продължаваме с изпълненията на мъжката, женската и детските групи от разложкото село Баня. Изпълнителите взеха участие в 10-я юбилеен европейски шампионат по фолклор. Изявата им беше в град Поморие. Там спечелиха редица престижни отличия. Сега е време да имат и своята телевизионна изява. Много се радваме, че сме с вас. Настроението е бодро, както на мен, така и на всички самодейци. Надявам се, че програмата протече много добре и за бъдеще пак да участваме с удоволствие при вас. Ще ви помоля да се представите име, фамилия и длъжност. Маргарита Иванова Рачева, председател на читалище Просвета 1908, село Баня. За нас беше чест и удоволствие, че присъствахме на този голям форум. Също така ви благодариме за добрата организация, прекрасно за топлотата, която излъчвате, сърдечността, която имате. И така, не може да не се радваме на тези хубави успехи. Аз съм секретар на читалището, казвам се Елена Николова. Това беше едно вълнуващо представяне на нашите групи, които се представиха чудесно и в този голям форум на европейско ниво ние показахме нашите добри резултати, защото ние работим много добре в читалището, има приемственост в групите, както от по-възрастни, които са запазили автентичния фолклор, така предаваме на младото поколение, на младата фолклорна група, нашите традиции, нашите народни песни, които те изпълняват с голяма любов. Колко души се занимават с читалищна дейност?
Имаме няколко вида групи. Имаме, като почнем, детска тамбурашка група, имаме детска фолклорна група, мъжка група за автентичен фолклор, женска група, имаме и танцови състави от най-малките, да речем, 4-5 годинки до средношколска възраст. Какво е вашето обяснение за този интерес към фолклора? Ами аз мисля, че ние сме продължили традициите от нашите предци и ги предаваме на по-младите, и затова тази приемственост, която има, прави жив фолклора в нашия край, и затова така добре и успешно се представяме на фестивалите. Песните са предимно от нашия край, характерно от нашия край. От възрастни хора сме учили, от сцени, от баби, дядовци, от различни места. Събираме фолклорни песни, стремим се да ги изпълняваме, според възможностите, разбира се, а в общи линии. За какво пеете? Коя е темата, която най-често се среща във вашите песни? В нашите песни най-вече са темите за любовта между младите, за трудолюбието на нашия народ, за има исторически събития, патриотични песни, обредни песни, изобщо богат е репертуара, който се изпълнява от нашите групи. Ние ви пожелаваме още много-много успехи, да продължавате в същия дух, защото българският фолклор е жив и трябва да го предаваме не само на нашите поколения, но и извън страната да получава популярност. Садила мома край море лозе един ден. Солна потая сенча, де
co luna po taja senča. Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за януари, това означава, че ще я видим в пълния регламент. Тоест, ще си припомним четирите песни за декември 2018 година. Ще излучим песента победител, ще изтеглим жребия, а след това ще ви представя и нашите нови 4 предложения в класацията за 2019. Започваме всичко по реда си с припомнене на песните от 12-я месец на 2018. През декември 2018 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме песента «Зюмни, ма зюмни». Изпълнението е на ансамбъл «Змейчани», село Змейца, община Доспат. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Бре Петруно. Пее женска вокална група за обработен фолклор Авлигите от село Тетово, община Русе. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец декември «Зарад тебе, Моми Мори» – песен от репертуара на женска камерна фолклорна група Свиленград. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец декември». Слушаме Мари Тодоро, изпълнява смесена фолклорна група към Народно читалище Събуждане в село Радиево, община Димитровград. Така изглеждаше класацията ни през месец декември. Сега е време да обявя песента победител. Тя е с заглавие «Зюмни, ма зюмни», а изпълнителите са от ансамбъл «Змейчани», село Змейца, община Доспат. Песента се задържа 2 месеца в класацията. Явно това време беше достатъчно, за да набере сили и да заеме първото място. Благодарение на всички вас, които гласувахте за нея. И така, нека още веднъж слушаме песента на декември 2018 и да кажем честито на изпълнителите. Hey! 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 H
Стигнахме и до любимия ми момент, този с менчето. Щом той е при мен, това означава, че към вас ще пътуват музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните в класацията ни. Песен на месеца, независимо кое място е заела тя в класацията. И така, няма да губим излишно време и изтеглям първият печелив зрител. Това е Иван Долапчиев от Нови Искър. Честито казваме на Иван Долапчиев от Нови Искър. Той печели първата награда. За къде ще пътува втората? За Елеонора Керметчийска от Тополовград към Южна България. Остана само още една награда. Тя е за Велимир Стойнев от Девин. Честито казваме и на родопчанина от Девин. Е, приятели, това са печелившите този път. Ако вие искате да спечелите музикална награда от Балкан Фолк, то трябва да гласувате за една от песните, които ще видите в следващите минути. Първата песен е с заглавие Бре Петруно. Изпълнението е на женската вокална група за обработен фолклор Авлигите от село Тетово, Русенско. Това е първото предложение в класацията ни за януари 2019. Бре Петрунко, мори малаймо, бре Петрунко, малаймо, ме се йодиме, мори йобидо, се йодиме, йобидо, ме ниде йоро, мори не найдо, ниде йоро, не найдо, ме ваше село, мори дотрио, ваше село, дотрио, първо йоро, мори Петрунки, първо йоро, Петрунки, но Петрунчица, мори йоро, Петрунчица, Йорово, Йос дол иде мори Лудомла, Йос дол иде Лудомла, до Несефана мори на среда, Несефана на среда, та Найсефана мори на тане, Найсефана на танецо, на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрун, та спечи коси мори китаро, спечи коси китаро, ни сноже си мори чеклика, сноже си чеклика. За тебе, моме мори, така се казва песента, която е второ предложение в класацията ни за януари 2019 година. Смесената камерна група от Свиленград изпълнява тази песен, която ще се бори също за вашите гласове. Изводи коня не долоска. Долуидът, народен хор, тракийска младост, град Пловдив. Така изглежда визитната картичка на третото наше предложение в януарската класация за 2019. Остана само да чуете прекрасното изпълнение, което следва. О, Долуидо, шарей, гота, о, Долуидо!
чифлиган, карамичка, дин-дин, девойче. В надпяването през януари се включва и Ивелина Андреева от село Глогово. Тя ще се опита да спечели вашето внимание с песента «Генуле». Нека да пожелаем успехи на тази млада и талантлива певица. Приятели, това е всичко от нас за днес. Не забравяйте да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес
balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ще ви приканя да бъдете пред малкия екран и следващата седмица по същото време, когато ще ви представим 12-те песни, които участват в годишната ни класация. Бъдете с нас!